Çıkar ben. Haydi bir gidin. Да, точно така. Да, като залепени са за пода, нали? Оп. Да, съответно, нали не е характерно, защото това един бърз след ним това, си има след ним това. Но ако си го изпревариш и просто го влезеш сърце, то си го знам. Няма да влезе и други ти това. Но понятно. Два лодера и една ръка им брата, бърси работа. Освен лонкика, бързи лонкика. Бързи лонкика има около нещо, аз много харесвам него. Много около нещо. Така, просто ще трябва назад. Значи, винаги е десен крак. Десен крак, десен крак. За кемпито се мъчи. Чопа се не прави. Идеш назад. Стъпваш. Намасиш. До някъде до шрата. Като не трябва да прави кемпито. Атка. Чул съм и. Ти отпред, просто не извърта. Кое? Тук, на 20 върта. И, не съм замечна. Да. Да. Колко пъсва гласа. Значи, чакай. Грешка. Това значи, на кино беше на петата фана. Не. Кой беше на пръст. Точно. Значи, без крачка не беше. Значи, крачката назад. Крачката назад, само да ще за мен. Значи, това положение. Защото ти като гледаш крачка назад, той го къде бам. Взяка, да ли? Ако ти стъпи, ако той стъпи, за ти няма стъпиш ти да. Да. Та се да. А пък другото е, само въртиш и бутиш. Значи, от дясна. От дялата страна, само да, караш. Значи, виж как се надържиш. Та си прав. Около уста си се въртиш. Ъгъла, да припузне. Да, снимам. Ай сега си ти. Как е назад ти? Това никога не мога оставиш крак. Да.
Няма да прави пак това нещо. Може да разрешиш. Сейчас следва до тук. Мога да правиш астричен удар отдолу. В краката. А от друга страна, как беше? Значи да съм. Да, аз това се го прави. Да, едната цяла да бъде. Аля, да, това са основните удари вече, нали? Това е така. Кое? Не, ти си винаги с ляв крак, разбери. Трябва винаги си десен крак. Десен крак за бикен. И това е много трудно. Десен крак е напред. Десен крак, десна ръка. Освен му си левак. Така, насам, да. Тръгваш на дясно, но това ти е... Извиш, тук може да го счеш през кръста просто. Дабо. Може много, ако ти държиш, много се лазира. Ама красота си е, това е нещо... Те са яко позиции. И е много важно да станира. Не. Това беше лаки за май клас, Джордан. Записвам бе. Колко е? Ами вече 6 минути и половина. Хасово камане, не съм. Това е основната позиция, която ще личат. Да, така точно ще пошумите, аз съм ги виждал. Да, и не са виждал меч. Гледам към ето към долу. Значи когато стои той да гледам насам, надолу вече да има атака. Той ми сега едно, като към мен. Да, ти излиш отвънка, точно така. Значи имаш хубава атака, имаш крак на ясно, дигаш нагоре, идваш крак към мен. Кле, я да аз запитам. Да, за пак. Няма как да спиш, типа. Е, това ти е разстоянието, в което се работи. Я свалям съм меч и никой не има. Сега трябва ми да ще така бъдат. Топ! Аз съм не изпълнил по цели виж. Да, не съм изпълнил. Дай! Как го силно да...